Добре, това е моята история, когато се разбих в количката за сладолед на Мариано. Един ден, докато вървях по улицата, махах на приятелките си, които се казваха Изабел и Денис. Но изведнъж се подхлъзнах в луквата й. Катастрофирах се в количката за сладолед на Мариано. И за това съм трумав. Но упс, извинете или лоесиентио Мариано. Хе-хе.